Няма големи очаквания, но този гел ме изненада доста приятно. Както знаете, с времето се появява целулит, появява се малко по-отпусната кожа. Пък хората, които ме познават, знаят, че аз постоянно съм на хранителен режим и постоянно тренирам. Но пък исках да пробвам всякакви различни неща, да видя как ще ми се отразят на моето тяло, масажи, тем подобни всякакви процедури. Но при мен голям ефект нямаше. И абсолютно случайно попаднах на този антицелулитен гел, който нанасям от 2 седмици, сутрин и вечер. И съм изключително впечатлена от неговия резултат. Антицелулитният гел на S-Line Cosmetics, освен че ми даде желаният ефект, ми помогна така и да спестя време. След му сутрин и вечер ми отнема около 2-3 минутки буквално. Така че съм изключително доволна и оставям един линк ето тук долу, където може да разгледате и вие и ако решите да си поръчате.